Изглежда малко отворено. Здравейте, хубавици, и добре дошли в Хубоз-блога. Тук си говорим за всичко свързано с красота и днес на нашето внимание са 4 български бранда, които са направили балсамчета за устни, много приличащи на род пептидните балсами. В това видео ще ги разопаковаме, тестваме и заедно ще преценим кой е най-добрия. И преди да започна, ще съм много благодарна да се сабскрайбнете, ако искате повече видеа тук. Редно е да кажа, че това видео не е платено, нямам отношение с нито една от тези марки, нито съм получавала продукт като подарък. Всичко е купено изцяло с мои средства и освен, че ми беше интересно да ги пробвам за мен, целта ми е да ви дам по-ясна представа какво да очаквате, ако решите да си купите. И последно, днес не мисля да навлизаме в философски дебати за това кой какво е изкопирал, откъде го е взел и дали е редно или не. Ако искате това, ще ви разочаровам, защото темата за копирането съществува откакто свят светува, но е абсолютен факт, че в момента грижата за устните е безспорен тренд в бюти индустрията, който започва още преди Хейли Бибър да се сети да си направи своите. Според мен всичко започва от Laneige маските за устни, които стават световен бестселър, и от този продукт нататъка всяка една козметична марка иска да направи своята интерпретация на ето това нещо. И вече мисля, че е време да видим българските марки как се представят, затова хайде да почваме най-накрая. Започвам с Muse Cosmetics, така ми дойде пратката в ето това розово сладко мейлърче. И ето го балсамчето, как ми изглежда. Muse е марката, която има най-много аромати. Може да ги помиришете всичките в Douglas. Аз си взех розовият Wild Berry. Хайде да го разопаковаме заедно. Така изглежда кутията. Матова и се усеща доста луксозно. Взех този балсам на намаление за 17 лева, но с доставката ми излезе около 23. Вадим тубата, която е доста голяма като размер и нямам търпение да разбера как мирише. Аромата ми напомня на горски чай, а цвета изглежда цикламен, но не е покривен. Като усещане ми прилича повече на лип ойл, отколкото на типичен балсам за устни. Друго важно нещо, което трябва да видим е състава. В Muse има пептиди, хиалуронова киселина, има шея, има рициново масло и жожоба. Съставът е написан на опаковката, но липсва в цялост на сайта. Там са подчертани само ключовите му съставки. В Muse имаме бленд от доста масла. Използвам най-обикновен молив на Catrice, за да си очертая устните, преди да си сложа от балсама. Много ми харесва апликатора. Има съвсем лек цвят. Не се усеща лепкаво, все едно имаш лип ойл. Добре, Muse беше една от марките, които нямаха високи очаквания към нея, но това е хубаво. Следващи са NL Beauty. Те нямат слабо. Мисля, че са стигнали момента, в който ти само като видиш техен продукт и си казваш това ще е добро. Наистина всичко тяхно, което съм пробвала, ми е харесало. Надявам се и това да е от тях. И си взех лип кит с балсама и с молив, който е в цвят The New Nude. И това е, мисля, че цвят Clear. Изглежда малко отворено. Показвам ви отблизо как изглежда комплекта молив и балсам за устния на NL. Ето това е гънката, която по принцип не би трябвало да е там за чисто нов продукт, но както и да е. Изваждаме и ако предишният продукт беше гигантски, то тази туба е миниатюрна, но пак събира 10 мл. Според мен в този размер е по-компактно за тези, които обичат да носят малки чанти. Показвам апликатора, той е скосен надолу и според мен ще е много удобен. Текстурата е като на класически течен балсам, но не се усеща тежко. А ето го и молива в цвят 05. Наистина не знам къде съм била, че до сега нямам от него. Идва много подострен, което много ми харесва. Ето го и как изглежда на ръката. В сайта струваше 32 лева, но след доставката ми излезна 38 за тези два продукта. Да обърнем внимание на състава. Тук имаме церамиди и пептиди. Имаме хиалуронова киселина отново. И този път маслата с шея и масло от мурмуро. Доколкото си спомням, това мисля, че беше доста екзотично масло и много се радвам, че го виждаме тук. Много сладка дума, мурмуро. Добре, айде сега ще си сложа от този молив и от този глос, да видим лип комбото как е. Колко яко мирише на ванилия. Апликатора също е много удобен. Вау!
Следващи са Йенгес. Пратката ми е по-голяма, защото освен два балсама имам и други неща, които искам да пробвам от тях. Много ми харесва, че са си брандирали пликчетата и че пристигат в ето тази кутия. Много харесвам минималистичния им дизайн и мисля, че много добре ще изглеждат на тоалетката ми. Но днес ми интересуват ето тези. Отново отблизо ще разопаковаме и двата балсама. Започвам с първия им Cosmopolitan. Стори ми се сладко, че в кутийката можеш да видиш какъв е нюанса на балсама. Виждаме тънка туба с косен апликатор в хубав розов цвят. Взе го за 17 лева. Този нюанс е с лека текстура, която се усеща като лип ойл, по-покриване. Този ме вълнува повече. Това е по-новият им с пептиди и витамин С. Него също го взех за 17 лева и вадим хубава бяла опаковка. Единствено ме притеснява, ако се изцапа с глас, как ще изглежда. Ето го въпросния нюанс в Барби розово с бляскави частици вътре. Пускам ви и светкавица да видите как блести. Апликатора просто е най-яке до сега. Първо ще махна предишното червило. До цяло Йенгес много ми харесват като марка. Харесва ми минималистичния дизайн, харесва ми и присъствието им онлайн, което е доста енергично, готино присъствие. Кефът ме! Ще започна първо с Cosmopolitan. Не мирише на нищо. Така. Да, странно е. И аз сега да пробваме втория им нов балсам. Със същия молив се очертавам устните. Ето така изглежда металният апликатор. Това е много готино, защото ти дава един такъв кулинг ефект. В това има частици. Мирише на шоколад, точно като един от кремовете им. Това е страхотно. Това е наистина много добро. На мен белия глос повече ми харесва. Този ми е странен, защото няма аромат. И последно, но не на последно място, Koya Cosmetics. Значи искам само да кажа, че всички три бранда, които пробвахме до сега, имаха страхотен сайт. Поръчах всичко супер бързо, доколкото при Koya имах чувството, че е някакъв супер скамърски сайт. Така, Koya. Като се абстрахираме от персоната, от сайта, мен ме интересува това хубаво ли е. Идва най-добре опаковано от всичките с целофан, голяма готина кутия в цвят сьомга. Много добро впечатление ми направи PDRN съставката. Много е тренди, използва се в Корея доста. И само те я имат в глос, което им е предимство, което компенсира кофти сайта. Така. Вау! Това се усеща доста солидно. Нямам търпение да го помириша. Мириша съвсем леко напраскова, не е нищо натрапчиво. Пак същата схема, същия молив. Нанасяме. Вау, колко добре изглежда на устните. Това като формула е по-лепкаво, напомня ми на Ланеш. Разопаковаме и най-скъпият от всичките балсами. Този струваше 30 лева с доставката около 34-5. Струва си единствено заради съставката, не като преживяване. Отново искам да отбележа, че усещането е като на Ланеш маската за устни. Според мен може да бъде много добър нейн двойник. Така, ще започна с хубавите неща. Това е страхотно. Но ако не беше видеото и самата идея да ги сравня всичките, щях ли да си го купя? Не. Щях ли да пропусна добър продукт? Да, щях. Евалата на мацката, че е толкова безстрашна, направила го до тук. Просто пожеланието ми към тях е да се припознаят с точните професионалисти, с които ще им е кеф да работят заедно и наистина да представят тези продукти по възможно най-добрия начин, защото това наистина си заслужава да бъде ползвано. И тук е момента, в който трябва да изберем победителя. Това е много трудно решение, защото всичките ми харесват. И ако ме питате Rode или който и да било от българските варианти, аз със сигурност ще избера българските, защото са в пъти по-добри като цена и като качество на състав. Това беше от мен днес. Ако имаш опит с някои от тези марки, моля те коментирай долу, за да обсъдим. И не забравяй да се абонираш за още такива видеа. Целувки, чао!